Пратката, която чаках над половин година. Защо като е пратка идва в турбичка, а не в някакъв пакет или пакетирана просто? Толкова неуспешни опити да я получа. Здравейте хора, аз съм Енислав, а вие сте с Янков Production и моментът настъпи. Не знам как да го кажа, разбирате ли, аз съм толкова развълнуван, че от 2 часа е при мен това нещо, но толкова искам да снимам реакция, толкова аз знам какво е, толкова искам да го отворим заедно, че просто нямаше как да го отворя. Дори няма и момент на изненада, нали, така да го разопаковам и опаковката тюни, аз просто я виждам. Без да се бавим повече, предлагам директно да я отваряме. Нали се сещаш, че няма как да не ти покажа целият мъчителен процес, през който преминах, за да получа този продукт и колко всъщност време ми отне. Да, цялата идея се роди май месец и след като дълго време беше неналична, реших, че ще си направя профил, с който да ме уведомят, когато я получат в наличност. Тъмън получа съобщение, че продуктът отново е в наличност. Веднага се изкупваше. Дълго време обмисляне и решения, най-накрая през октомври реших да си я купя просто от друго място с 200 евро повече. Разбира се, нямаше да е немската поща, ако не ми бяха объркали пратката, да не могат да ми намерят адреса и да трябва да чакам още седмица и малко повече. И след като се наложи да обиколя половин Виена, за да стигна до там, докъдето се я доставили, крайна сметка я получих. Ето там е. Държа я в ръцете си. Вие разбирате ли какво означава това? Аз се държа в ръцете си. Аз съм нейния нов притежател. Имам някакво писмо, което после ще четем. Представям ви камерата на камерите. Canon PowerShot. Да се беше постарал името и да я запомниш. Canon PowerShot G7X Mark III. Господи, не мога да повярвам, че в ръцете ми, разбирате ли, не мога да повярвам просто. Айде да ви направя един бърз анбоксинг и после ще си поговорим още малко. Разбира се, имаме различни опътвания, кабел за зарядното, самото зарядно, батерията, една джиджавка, която добре, че я сложих веднага, защото иначе на следващия ден бях счупил камерата. И барабани, моля. Ето я! Ужас, баси кринджа. Общо взето, доста лека беше камерата и все още е. Удобна и малка за носене навсякъде, влогване, каквото ви сака душата. Много красива камера. Има доста функции. След като, разбира се, ми свърши паметта на телефона, трябваше да извадя другия, за да завърша това видео всъщност, а именно да си поговорим малко за практическата част. Защо си купих тая камера, колко пари струва, какво мисля да правя с нея и тем подобни неща. Веднага ви казвам, че тая камера е инвестиция. В смисъл, наистина трябва да седнеш и да помислиш дали ти трябва такова нещо, защото не е камера за 200-300 лева. Наистина говорим за скъп продукт. Аз от 14 годишен, мисля, че бях или на 15, имам една мечта да бъда модел, но да се представям по един различен начин. Много обичам да снимам клипове на песни, на някоя песен, която ми е харесала и обичам да се презентирам по мой си начин. Точно и затова винаги съм държал телефона ми да е с много хубаво качество на камерата, за да мога да представям възможно най-доброто винаги. И така дойде момента, в който обмислях какво да направя с живота си, с парите, които разполагам. Много хора казваха колко всъщност е трудно да достигнеш до нея. Вярвам им. Бях сигурен, че това е камерата. Общо взето аз знам, че искам да бъда в социалното пространство под една или друга форма. Наистина исках по-професионален продукт. Аз все още не съм я пробвал. Сега като приключа видеото ще сложа и сим карта, защото аз съм се подготвил, разбира се. Каква сим карта? Винаги казвам сим карта. Сложа и карта памет и сега ще тествам някакви снимки да се направя тук на себе си или да я знам какво. Цената. Аз се дебнах в един определен магазин тук. Цените варират поради факта, че това е най-търсената камера в целия свят и наистина е винаги изкупена. Нашия Технополис тук си беше към 800 евро. Не се получиха нещата. Аз я взех плюс има също гаранция за 2 години, мисля, че ако случайно някой открадне или нещо се случи да ми бъде подновена, което
е допълнително 200 евро, но общо цялата сума на камерата беше 1200 и в България съм я търсил, и тук съм я търсил, на много места съм я търсил. В България съм попадал на някакви безбожни суми, които просто няма как да стане. Много се вълнувам, наистина супер много се радвам да я държа в ръцете си. Такива влогове просто си представям с... Здравейте хора! Какво става хора? Мисля, че това е, което имам да кажа. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, може да ме последвате, за да следим заедно качеството, подобрението на моите видеа. Това е от мен. Хайде до нови срещи!